Здравейте, приятели! Отново сме с Ясен Николов, с Кремена Радулова в нашето студио, посветено на 7 дни за връщане към личната сила и Астрофокус Академия. Днес ще направим прогнозата за следващата ни седмица. Благодарим на всички, които ни писахте. Благодарим за чудесните отзиви. Благодарим за препоръките. Благодарим за това, че използвате това, което ние правим за вас. Вярваме, че то ще бъде все по-полезно и все по-полезно. Разчитаме на вас, затова рейтингите ни, гледането ни да расте. Ако този проект се окаже успешен, ние ще продължим да работим за вас. И спомнете си, нашата посветеност е на вашата сила. А силата на звездите, чрез осъзнатостта, ще увеличава личната ви сила все повече и повече. Здравей, Креми! Здравей, Ясене! И здравейте, звездни изследователи! Радвам се да се чуем отново. Днес продължаваме с следващата седмица, която всъщност започва от 8 до 14 петък. Това е нашата седмица, седмицата от събота до петък. За предната седмица, ако си спомняте, Луната тъкмо започваше да се пълни със светлина и нарастваше. Сега вече тя колони към своята фаза на пълнолуние. Това означава, че събираме слънчевите лъчи, да, с помощта на Луната. Важното събитие през тази седмица, което започна от 7 февруари, това е ретроградното движение на Меркурий, за което всички вече сте чували много-много пъти. Предния път ти ни каза, това е паркиране на заден ход. Сега какво ще ни препоръчаш за този период? Сега ще ви препоръчам да приемате нещата на шега, защото много голяма част от комуникациите ще се объркват. Много често ще приемаме думите на хората по различен начин от това, което те искат да ни кажат. Така, самите че ние, най-вероятно, докато се изразяваме, ще осъзнаваме, че май не ни разбраха съвсем точно и този път. Хубаво е, ако успеем да го осъзнаваме. Да. В повечето случаи може да се сърдим на празно, може да станат много големи обърквания с комуникациите, с телефони, да, с компютри, принтери и прочие такива добра, неща. Добра идея е точно в този момент да се уверим, че посланието ни е получено правилно. Примерно, ако сме дали инструкции или ако сме делегирали права, да проверяваме по 2, по 3, по 4 пъти, да, дали посланието ни е стигнало. Благодаря ти за това допълнение. Всъщност, наистина, това е най-добрия начин да имаме резервен план, и то не един, поне да, няколко. Да. Това е периода за резервни планове. И най-важното нещо, което се случва по време на ретроградния Меркурий, за което можем да го използваме, е да ревизираме нещата, които имат нужда от ревизия, ще се върнат неща от миналото и да довършим нещата, които не сме успели до този момент. Тоест, това е момент нещата, които имат нужда от поправка, от преработка, да се поправят сега. Супер! Тоест, това е някакъв вид регресия, да се върнем към миналото и съответно рекапитулация, да обобщим. Да, аз както обичам често да давам сравнение, това е като един пълководец, който е спрял в този момент войската си и той минава назад, за да може да провери дали всичко е на мястото си. Тоест, в момента сме спрели и се връщаме назад, за да направим една проверка на това, което сме свършили до момента. В това отношение ще имаме доста добра подкрепа от планетите в началото на периода, на 8 и 9, тъй като ще имаме три силни така влияния от въздушните знаци, във въздушната стихия. Слънцето е все още в знака на Водолей, Луната първите тези два дни от периода ще бъде в знака на Близнаци и Марс през това време преминава през знака Везни. Тоест ние имаме цялата сила на интелектуалните послания, на интелектуалната мощ, на умението ни да виждаме, да обобщаваме мисловния модел на нещата. Последните, следващите дни, съответно Луната ще премине през знака на своята сила, знака Рак. Това е на 10, 11 и 12. Това е времето наистина за грижа за другите, за подкрепа, за оказване на задаване на ресурс, да, в момента за стабилизация. И последните дни от периода 13 и 14 Луната ще бъде в знака на Лъва, който е знак на изявата. Тоест това е времето действително да демонстрираме своите качества, своите способности. Това е времето да си направим и автореклама. Супер, идеално. Добре. Значи, говорим за периода от 8 до 14. Какво ни препоръчваш? За какво е добър периода? Какво да предприемем?
това е период най-вече за интелектуални занимания, за срещи с хора, за комуникация и съответно за оказване на грижа и подкрепа в проектите на другите. Чудесно. И нещата ни ще растат в този период? Ще растат нещата, които сме започнали преди известно време. Окей, добре. Добре. Ами, значи тогава малко и от нас. Аспекта на лидерството, аспекта на силите. Това, за което ви обръщаме внимание, е свързано отново с петия ден и силата на изявата, силата на правилното изразяване, особено чрез грижата за другите. Тоест, когато знаем, че сме свързани с другите, когато сме си направили сметката, но не от гледна точка вече на личната сметка, а от гледна точка на онзи, който е загрижен за другите, тогава ние можем да изразим едно послание, което да бъде схванато. Да бъде схванато правилно. Хората би следвало да разберат, че това, което правим, е в техен интерес също, и нашето послание трябва да бъде достатъчно ясно, че то е в техен интерес, че ползите са такива, такива, такива и такива. И съответно, не се притеснявайте да обяснявате повече. Не се притеснявайте да извадите един лист хартия и да отговорите на въпроса какво печелят другите от общуването с мен. Какъв е приноса ми към тях? Ако трябва, говорете с близките си, ако трябва, говорете с хората на работа. Те могат да ви посочат много неща, които сами не осъзнавате, да попълнят белите ви полета. Момента, в който разбрахте ретроградния Меркурий, всъщност е обръщането към нас самите. Тоест, когато не може да вземем сила отвън, ние взимаме силата отвътре. Когато нещата не работят, тогава ние трябва да направим една ревизия. Ако е, изобщо работи. Това е момента, в който можем да се оттърсим от това, което не работи, да премахнем онова, което очевидно създава проблеми, и няма какво да се залъгваме. Ще създава проблеми и занапред. Не се бойте да гледате в бъдещето. Това е момента да планирате, това е момента да наблюдавате инфраструктурата си. Ако нямате инфраструктура, създайте. Това е периода за систематизация, за усилена работа, когато знаете, че всичко е свързано. Когато сте открили своя ресурс и своите дарове за този свят, тогава е добре да планирате. Тоест, това е силата на шести ден. Това е момента да сложите своите намерения за това как да развивате ума си и знанието си за това как да помагате на другите, как да помагате на своето универсално послание да достигне до тях. Така че ние ви желаем успех. Бях ясен. Абсолютно ясен. Успех и от мен. Комуникирайте с другите, ревизирайте се и вървете напред. Прекрасно. Усилвайте силата си. Тази вселена ви помага със всеки ден, със всяка нощ. Ние сме с вас също. Пишете ни. Това е Астрофокус Академия и 7 дни за връщане към личната сила. Успех! До следващата седмица!